Ако все още използвате ChatGPT само за задаване на въпроси, пропускате огромна част от възможностите му. Днес ще ви покажа 10 задачи, които можете да му възложите и да си спестите време, усилия и дори пари. ChatGPT може да пише текстове вместо вас. Нека започнем с едно от най-полезните неща, които ChatGPT може да прави – да пише текстове вместо вас. Само с няколко изречения той може да създаде професионални имейли, статии, публикации за социалните мрежи, описания на продукти и дори рекламни текстове. Вместо да прекарвате часове пред празния екран, просто опишете какво ви трябва и ChatGPT ще подготви първия вариант за секунди. Например, можете да напишете: напиши професионален имейл до клиент за изпращане на оферта. Това ви спестява време и ви помага да започнете много по-бързо. ChatGPT може да генерира идеи. Понякога най-трудната част не е самата работа, а да измислим откъде да започнем. Именно тук ChatGPT е изключително полезен. Той може да генерира идеи за съдържание, бизнес концепции, имена на брандове, заглавия за YouTube видеа и дори цели маркетинг кампании. Вместо да чакате вдъхновението да дойде, просто опишете какво търсите и ще получите десетки предложения за секунди. Например, можете да напишете: дай ми 20 идеи за YouTube видеа за AI. Така винаги ще имате нови идеи и никога няма да останете без вдъхновение. ChatGPT може да проучва информация. ChatGPT може да бъде и вашият личен помощник за проучване на информация. Вместо да отваряте десетки сайтове, можете да му зададете въпрос и той ще обясни сложни теми на разбираем език, ще обобщи дълги статии, ще сравни продукти, ще отговори на конкретни въпроси и ще направи кратко резюме на големи текстове. Това е особено полезно, когато искате бързо да разберете дадена тема или да спестите време. Например, можете да напишете: обясни ми какво е AI агент като за начинаещ. Само за секунди ще получите ясен и лесен за разбиране отговор. ChatGPT може да анализира данни. Освен че създава съдържание, ChatGPT може да анализира и вашите данни. Ако му предоставите Excel таблица, отчет или списък с информация, той може да открие тенденции, да анализира резултатите, да изготви обобщен отчет и дори да предложи идеи за подобрение. Това е особено полезно за бизнес анализи, продажби, маркетинг или финансови отчети. Вместо сами да преглеждате стотици редове с данни, просто качете файла и задайте въпрос. Например: анализирай тази Excel таблица и ми кажи кои продукти се продават най-добре и как мога да увелича продажбите. Само за секунди ще получите ясен анализ и конкретни препоръки. ChatGPT може да създава изображения. ChatGPT може да превърне вашата идея в изображение само за няколко секунди. Можете да създавате AI изображения, лога, илюстрации, миниатюри за YouTube и банери за уебсайтове. Нужно е само да опишете какво искате – цветовете, стила, текста и размера на изображението. Колкото по-точно е описанието ви, толкова по-добър ще бъде резултатът. Например, можете да напишете: направи ми модерна YouTube миниатюра за видео за ChatGPT в зелени и бели цветове. Така получавате готова визуална идея, без да започвате дизайна от нулата. ChatGPT може да пише код. ChatGPT може да бъде и ваш помощник при програмирането. Той може да пише код на езици като HTML, CSS, JavaScript, Python, PHP и SQL, да открива грешки и да обяснява как работи даден код. Това е полезно както за начинаещи, така и за по-опитни разработчици. Нужно е само ясно да опишете какво искате да създадете. Например, напиши HTML и CSS код за модерна контактна форма. За секунди ще получите готов пример, който можете да тествате, промените и използвате като основа за вашия проект. ChatGPT може да обяснява сложни теми. Едно от най-ценните умения на ChatGPT е, че може да обяснява сложни теми по лесен и разбираем начин. Независимо дали става въпрос за програмиране, изкуствен интелект, финанси, маркетинг или наука, той може да адаптира обяснението според вашите знания. Можете дори да го помолите да обясни дадена тема така, сякаш говори на начинаещ или на ученик. Например, обясни ми докър като за начинаещ. Вместо сложни технически термини ще получите ясни примери и разбираемо обяснение, което ще ви помогне да усвоите темата много по-бързо. ChatGPT може да ви помогне да организирате задачите си и да бъдете по-продуктивни всеки ден. Той може да създава списъци с задачи, дневни графици, планове за проекти, учебни програми и дори стъпка по стъпка бизнес планове.
Нужно е само да му кажете какво искате да постигнете и с какво време разполагате. Например, направи ми план за стартиране на онлайн бизнес за 30 дни. За секунди ще получите ясна структура, приоритети и конкретни следващи стъпки, които лесно можете да следвате. ChatGPT може да ви помага и с преводи на различни езици. Той може да превежда имейли, документи, публикации и кратки текстове, като същевременно запазва смисъла и естествения стил на изреченията. Можете да го помолите преводът да бъде по-официален, по-приятелски или подходящ за конкретна аудитория. Например, преведи този имейл на английски в професионален тон. За секунди ще получите готов текст, който можете да използвате, редактирате и изпратите. ChatGPT може да ви помогне и когато трябва да вземете важно решение. Той може да сравни различни варианти, да изведе техните плюсове и минуси, да анализира възможните рискове и да предложи подходящи стратегии. Нужно е само да му дадете достатъчно информация за вашите цели, бюджет и изисквания. Например, можете да напишете «Сравни WordPress и Webflow за малък бизнес». ChatGPT ще подреди основните разлики и ще ви даде препоръка според конкретната ситуация. Така ще вземате по-информирани решения, но винаги проверявайте важната информация. Това бяха само 10 от многото неща, които ChatGPT може да прави вместо вас. Независимо дали искате да спестите време, да бъдете по-продуктивни или да развиете бизнеса си, ChatGPT може да се превърне във вашия най-добър AI помощник. А сега ми напишете в коментарите за какво използвате ChatGPT най-често. До скоро!